Знаеш ли кой ни е президент? Не. А кмета на Сливен, знаеш кой? Майче, да. Кой той? Забравих го името. Абе, Васил Левски кой? Васил Левски. Аз къде да го знам? Христо Ботев? Ни ученик ли? Какъв? Азис? Азис пи***ас. Какъв е той? Иначе какво прави? Иначе играе кючек човека. Знаеш ли кой е Васил Левски? Не. Как така не знаеш? Знаете ли кой е Христо Ботев, знаеш? Да. Кой е той? Той е могъщ цар. Могъщ цар. Четвъртия А клас. Четвъртия. Азбуката знаеш ли? Да. Да буква на азбука. Я. Добре, ще. Васил Левски кой е? Как? Васил Левски. Знаеш ли го кой е? Да. Кой е той? Могъщ, дето са били с битки. С кой се е бил? Забравях. Добре. Вие знаете ли кой е Васил Левски? Не знам. Знаеш ли? Да. Кой е? Дето са били на битката с Ксенти. И аз забравях. Ами Тони Стораро, знаеш ли го кой е? Да. Кой е той? Певец.